Светлана Вътова е организатор на литвеното шествие и молебена, заедно, разбира се, с богословията на Българска православна църква. Според вас това победа ли е днес, което се случи? Ами, не само победа, това е голяма милост от нашия Господ Исус Христос за това, което се случва, защото наистина родителя има нужда в момента от опората на църквата, както и обратната. Така че днес се случи нещо наистина силно и слава Богу за което. Вярвате ли, че това ще повлияе положително за вашата кауза или за каузата на всички български родители и деца да повлияе на решението на управляващите? В това съм абсолютно убедена, затова и поискахме благословията и на епископа, и на сливенския митрополит Йоаники, защото като православни християни ние знаем каква е силата на църквата, каква е силата на молитвата и знаем, че без вяра няма как ние да бъдем спасени. Каква е следващата ви стъпка? Следващата ни стъпка е... Много голямо желание имам, а и всички ние, следващата стъпка да бъде един всенароден молебен. Всеки един град в България, всяка една църква, да излезем народа и църквата и да се молим за спасение на нашите души, за защита на нашите семейства и деца. Какво послание ще отправите към българските родители? Български родители, молете се, бъдете до църквата. Призовавайте Господ Исус Христос и Пресвета Богородица да бъдат с нас, да ни изоставят и ние непрестанно да се молим. За това моля.